Прогнозата за времето достига до вас с любезното съдействие на Метео ТВ. През деня времето ще бъде предимно слънчево. Вятърът ще е слаб до умерен от северозапад със скорост до 30 км в час, а по планините засилен от северозапад. Дневните температури ще достигат 14-18 градуса. Над Добруджа ще има разкъсана облачност. В Шумен дневните температури ще достигат до 15-16 градуса. Облачността ще бъде разкъсана до слънчево следобед. В неделя ще има значителна облачност и валежи в крайните северозападни райони и по Черноморието. В понеделник ще има валежи от дъжд, по-интензивни в югозападните и югоизточните райони. Над Балканите и през следващите дни ще се затопля, а мъглите в ниските места ще бъдат често явление. Дъжд ще вали над британските острови и над Италия, а сняг в Русия и в района на Алпите. Сме Метео ТВ, винаги информирани и подготвени за капризите на времето.